Денят е 25 юни, температурата е около 38 градуса, жестока жега. Аз пътувам към локацията в Сливополе, защото днес ще предстои жътва на блока. Това, което се случи до тук е, че в май паднаха около 120 литра дъжд, което беше прекрасно за културата. Но после се случи нещо доста неприятно, а именно нападение от листни въшки. Трябваше да се действа мигновенно и то с комбинация от инсектициди. Съответно стопанина го направи и се надявам, че поражение не е имало върху посевите. Ще видим какво предстои. Надявам се на поне разлика между пръскано и непръскано от 40 до 60 кг. Дано да я има. Ще видим. Останете с мен. Жатвата е на път да започне. Ето, машините се подготвят вече. Този път тя ще започне от другия край на нивата, т.е. от там. Ще бъде обкрайчена и после вече ще тръгне както трябва насам. Да видим какво ще стане. В момента снимаме там, където сме пръскали и добива е прекрасен. В момента сме на непръсканото. Жатвата на блока почти приключва и това, което може да кажа, че да, разлика има. И разликата е от порядъка на между 40 и 60 кг, средно 50. Мисля, че се заслужава. Ще видим какво е на другия блок, писанец, когато дойде жатвата там. Мен за сега това. Днес е 4 юли. Температурата е около 35 градуса. Пътувам към блока до село Писанец, където ще проведем жътва, за да установим какви са резултатите от прилагането на стимулатора Гури. Аз лично се надявам на едни поне 30 кг разлика в добива. Всичко над това би ме изненадало много приятно, така че да видим. Вече съм на блока при село Писанец, жътвата върви. Ще се кача след малко в комбайната, за да видим всъщност има ли, няма ли ефект от биостимулатора. И така, това, което направихме е да оженим поетапно 10, 20, 30 декара от напръсканото. След това по същия начин 10, 20, 30 декара от ненапръсканото. До тук разликата е около 40 кг. 36, 40. Така че да, определено ефект от биостимулатора има. Самия стопанин го потвърди. Можем само да се радваме на това. Обобщение на опита. Резултатите ги засякахме, както вече казах.
10, 20, 30 декара женим от напръскането. Накрая събираме и вадим среден резултат, което показа 50 кг плюс добив в сливо поле и 40 кг плюс добив в писанец, което според днешна цена около 34-35 стотинки. Това са 50 кг са 17 лева от декар, 40 кг са около 14 лева от декар, което е абсолютно чудесен резултат в финансово отношение. Освен това, всеки наш продукт, както съм казвал, участва по екосхемите, така че там има допълнителна субсидия, знаете. Какво мога да кажа? Опита за мен е успешен. Много се радвам, че нещата се получиха по този начин. Надявам се на есен да направя нов опит, още с стартирането на обеззаразяването на семена с биостимулатор, сеидба и оттам нататък ще го наблюдаваме при цялата вегетация и се надявам още по-добри резултати. Това е от мен за сега.